Здравейте хора, продължаваме с нашото Minecraft целяне на втори епизод. Знаете, че преди тук ми беше първоначалната къща. Вижте какво става. И това са спалня тук. Да. В този епизод исках само да покажа тези кули и да направя ферми, но няма да ги правя пред вас, защото ще е супер скучно. И ще се върна като направя фермите и ще експорнем ETL. Така, готов съм с фермите. Тук и тук фермичка за сид. Сега толкова. Да, сега видях и тая къща една. Ще искам да ми напишете в коментарите какво става с разшиване на Minecraft. Искам сторча. Някакво ще бъде някакво. Да, хора. Това е просто взето. Исках да ви ги покажа. Дала съм една точка 8.9 и сигурно някакво може да се добави. И Optifine, което ми върви Minecraft много добре. Дам се чувам добре. Да, какво друго мога да направя? Да, този клип исках само да ви покажа завършената ми къща. Общо не съм почнал да зареждам. Фермите, те как ги наричам, кули, соуса. Какви ги приказвам бе? Добре, как ми беше името, и аз пък соусант. Прилеп. Да, тук е малко фермика за тръстива, аз се забавям. Искам да съобщя за следващия епизод. Вече сигурно ще купувам там, защото тези епизоди са скучни, само да правя къща пред вас. Не знам колко е скучно. И да, следващите епизоди ще купувам. Казвам какво да мисля. Това ще е сигурно, това ще е от мен сигурно. Това ще е всичко от мен. Харесвайте клипа, абонирайте се. И ще се видим скоро. Да, чакайте клипове на Skywars, на CS6, на Лига и разни други игри. И до скоро!